Да, в вкусных камерах. А? Вкусных я. Да, почнах. Да. Что за оператор сам иначе? Бегай, бегай, коце! По сверху. Вот Лайв Упаснович. Как червеный. Оле, за малку доспал, но не такой спал. Hey, Tegli. Катя, не можешь все экипы стоять? Здоровье? Да. Да. Не получи играть с официальными. Вот так и четырнеха. Те беру много големи копели. В смисъл от дежди. Те на хормоните. Аз чудо дали да си взем хормон на растежа. Що? Интересно нещо малко. Не, не бие. За куче. Съветвай се с треньора. Да. Аз се забравям да... Се нямам... Годове у мен ход да го питам. И то какво като пиш? Какво растеш повече ли това? Да. Запусти, что я вредный мечта. Баш, не все вредный. А? Как что не все вредный? Да я знаю, что там тренера. Thank you.
Дали ще го пуснат? Не знам. Повали граве. Задно, се опитва да направи. Thank you.
Pamago. Пишка го дърпа. Ма нали трябва да се дърпи? Ами че то още не свири? Що ще го дърпа? Давай!
Те много скачат. Мъжете, къде ти идете в бюро? Мъжете на бюро, къде ти идете? Сигурно естествено отзад. Мъжете на бюро. Или 20 там. Кто? Оператор. Еми, снимай, снимай. Дай напред, дай напред. Дай. Дай, спане, спане. Минусо. Две високи подпи.
Колко часа? Часа колко е? Тамбуров. Къде е? Его там. Виждаш ли? Да. Его точно пред нас. Това не е ли Тамбуров? Да, мъжете има тренировка. Да. Снимам го това фон почещи. Хубаво. Кое? Не. Саш дойде. Това Петко да чакаш. Не знам. Аз не мога да толкова тук да е. А, е. Той извън се вижда. Да, е, той е много малко.
Ти свикната го не бъде. Аз не мога. О, и от та машина бъде. Камбуров е тук. С мъжете отидох отзад да тренират. Тук това не е вярно. Тук това е някакъв час, 18 часа пише. Айде, Вилко. Е, кай, там излезна, бе. А, то седята голям булшер. Той ли още не изтризнял от снощи? Бъзикъм се беше някакъв рожден ден, не знам. Духто да ме напълна мене. Още ли ми че е минал това духто? Де я знам, брат. Глезна ми, минала сега, духто беше ме заболил. Така че това духто е бая, брат. Накрая ще му дадат жълтка фона. Но той на мен си ги ме взе фона. На теб ли даваха жълтка фона? Не, аз не взе фона. Майче. Не, не. И колко става от мача? Почва. Мача почна 12. 40 минути. 40 са май, не 40. Шкъв е това, бе. Как бяга. Филип го пиляха. Давай.
Ай, влезна. Браво е! Снимай малко, че ми замръзнаха ръцете. А, не снимай ти. Аз не съм добър, брат. Не знам, аз не мога да видя топката. Има да видя, че само следи къде играта и мистина там. Брат, не виждам топката. Ама не ви... За кой ти топката гледаш? Аз съм сляпа, брат. По-трудно ми бъдат. Замирайте ми. Е, сега мърди надаво. Къде? А така поглежда и там. Фал. А, е така да имам. Ще стане човек в мен. Поне съм добър оператор. Де? Давай! Добре играем близко. Ооо, другим спокой. Он гледа Паскава копне. Паскава е много добър бъд. А, Йоско ли влезна? Ти не видя ли? Не. Ето е картача. Това много трудно е, бе. Не е за мен. Надолу ме. Пусна фауля? Ааа. Де е мога? Дай ми тук фау в кара. Няма падне. Айде, че ляска твърдете. Че го си се бе, брат. Просто усни камерата и така да се вижда вратата. Ето, готов. Брат, ти тъкно си. Аз не мога да мисля. С момето ми. Тук си е Лендеон. Не мога. Може.
Отиваш и вече на седната. Мой да зумиш, ако е. Мога ли? Как? Тъто. Да. На Макса май вече. Как е на Макса? Кан зумбаш. Знам. Не може се види всичко. Браво е. Какво стана? Сашо, тръгна много рано, преди сигнал. Така да се вижда повече. Така ли е? Да зумна малко. Не знам. Зумни на Макс. А, как зумна на Макс? То не мой повече. Не мога цели. Как ще не мога? Има супер много още. Ай, фоня. Ай, я биш. Бат, остай сега, като се поиграт. Така трябва да като гледа запис, нищо мое види, зумни. Как преди малко. И сега като преди малко. Той ще не мога да види. Всичко се вижда, що аз го виждам този кран. Не да ще видим ония. Браво. Дай, дай, дай. Дай на пешка. Дай. Давай. Давай. Ей. Това е пешно. Дай напред, бе. Хайде. Кой вика, бе? То много са такова. Глупавия. Ще се уба, сук. Взеш, Дани. Ай, област. Тя преизпълнение, че. Ти е много мадлазна, бе. Ние они глупавия бюроят. То цигнина на кол. Снимайте, снимайте. Другарска игра, так, то ще такова. Остана. О, някой запотръгна на малкия. Снимай, снимай. Снимайте малко сега. Не снимах за сега. Васито как скочи и той. По-напред. Аз не видя. Скочи на бой, не видя. Много ясно, че скочи на бой. Какво да скочи? А он е циган на Велко удари по главата. Не, не. Он е циган на някой го удари с туката. Не знам. Не нещо на първо тук слизам. Браве, Паскалев. Тъч, тъч. По пътто от... Със свети на кой да скача. Скочи на най-малко. Да, брат. Пинчер метър 302 метър. Той изключи на Илия, бе. Не, бе. На Илия беше, бе. На пинчера беше и пинчера залегна на земята и Златко учи на пинчера да го тръгне. То скриби нос, какво се прави, бе? То между другото все едно птит го е пригазил, заклявам се. А, трепера, бе. Сериозно ти кам, по-крив нос не съм виждал. Прави, пасе. Айде, виждам. Айде, как се спира, бе? Де знам? Червен копче. Не знам, не знам. А не беше, а? О, а, оф! Ама, чекай! Ама, да не се изтезат. Не, не, никога не тискай, че може да се изтезат. Червенто май, бе. Не знам. Бе, червенто на пауза, брат. Чакай, чакай.